Здравейте! В това видео ще ви покажем колко бързо и лесно може да направите поръчка на прясно изпечено кафе през сайта на amarecafe.bg. Разбира се, първото, което трябва да направим е да посетим amarecafe.bg. Веднага на екрана си ще видим бутона Купи сега. Натискаме го и се прехвърляме в страницата за избор на продукти. В случая Amare Cafe Alba е кафето, което ще поръчаме. В зависимост от вида на кафето, което искаме, правим нашия избор, да бъде то смляно или на зърна, както и да изберем един от наличните в момента грамажи. Натискаме бутона Купи и нашата поръчка бива добавена в кошницата. Доставката на кафето е безплатна. След като натиснем бутона Преглед на количката, се прехвърляме в самата количка, където може да видим подробности за всички поръчени продукти, както и да направим корекция по отношение на продуктите, които вече са добавени в количката. След като приключим с промените, просто натискаме бутона Продължаване с поръчката. В следващия прозорец трябва да въведем информация за доставката на самата поръчка, както и да изберем начинът на плащане. Разполагаме и с опция да получим фактура, ако такава ни е необходима за цялата поръчка, както и възможност да изберем дали плащането да бъде направено при доставката в брой или пък да платим по електронен път, още докато правим поръчката. Освен това може да изберем алтернативен адрес за доставка, както и да не пропуснем опцията да получим известие, че кафето ни най-вероятно е на изчерпване. Опция, която ще ни напомни с имейл кога приблизително, това може да пресметнете според консумацията на кафе в къщи, кога приблизително кафето ви ще е на изчерпване, така че Amare Cafe уебсайта да ви припомни, че може би е време да направите следваща поръчка на amarecafe.bg, за да получите прясно изпечено кафе на вратата на вашия дом или офис. След като финализирате поръчката, ще получите на имейла си потвърждение за направената поръчка и продуктите, които тя съдържа. Ето как бързо и лесно може да поръчаме ароматно, прясно изпечено кафе, което да бъде доставено до дома или офиса ни. Благодарим ви, че бяхте с нас. Очакваме ви на amarecafe.bg в нашия YouTube канал или в блога на сайта ни. Чао и до скоро!